При детектор Vanquish 540 има една интересна особеност, с която ние може да контролираме звука на черните метали, т.е. дали черния метал ще се чува много тихо или много високо. Това е след последния апдейт. За тази цел трябва да натиснем ето този бутон под ковката и да го задържим и с бутона минус и плюс да контролираме самия звук на черния метал. Става по следния начин. Натискаме, задържаме и контролираме. Правим го или много нисък, или много висок. Ето, примерно ще го сложим на високо ниво. Да видим разликата. Имаме перон. Звукът е силен. Сребърна монета. Звукът е силен. Златна монетка. Звукът е силен. Сега да го сложим на ниско ниво. Отново натискаме бутона подковката. Задържаме и с бутона минус отиваме на най-ниско ниво. Ето по този начин. Нека да пробваме отново. Перона. Едва да ловим звук. Задната монетка. Силен звук. Сребърната монетка. Силен звук. По този начин ние можем да контролираме звука на черните метали по време на търсенето.